Тази програма, това са два тома, доста солидна разработка. Разгледани са нещата още от създаването на първата зелена опера в Пловдив до сега, защото за да поставим някаква диагноза, ние трябва да знаем какво през годините и по какъв начин се е развило. Това е направено, дадени са препоръки до 12 до 2025 година, но някой трябва да вземе това нещо и да го прочете. След като го прочете, съответно да го приложи. И не е необходимо да се назначава нова администрация, не е необходимо да се покачват административните разходи. Всичко е въпрос на вътрешна организация, което е политическо решение. Всъщност, общинските структури и общината като цяло, тя се издържа от нас, тя се издържа от нашите данъци. Тя съществува от нас и заради нас. И тези хора, за съжаление, не си дават сметка, че те са длъжни, че ние почнем от нашия джоб за тях. Че те трябва да се грижат за нашите интереси. И в съответния случай е дебалансирана точно тази позиция между частното и общественото. Не може да имаме само обществено, защото то е прекалено скъпо. Трябва да има частно. За да се развива града, трябва да се гледа и частни интерес. Трябва да има развитие, трябва да има двигател на тази икономика. За да идват пари, да могат тези публични неща да се изпълняват. Но не бива да се гледа едното за сметка на друго. 2007 година, когато беше направен общо устройствен план, това е пак от гледна точка на изпълнение на нещата, които са заложени като програми, е направен един етапен план до 2025 година за зелената система, какво да се прави. Тук са спешните действия до 2009 година, тук са 2010-2015 година. Само до тук съм прегледал нещата, защото 2015 е след малко повече от 6 месеца. Ето вижте, с червено са задраскани нещата, които не са свършили. С жълто са направени нещата, които са частично изпълнени и с зелено, които са изпълнени. Ето можете да видите един такъв планов документ като общо устройствен план. С етапен план към него, как се изпълнява. Мисля, че червеното преобладава. И докато ние специалистите тренираме и правим различни планове и програми, за да могат нещата да се развиват по един подходящ начин, в един добър баланс с всичко, в това число и с частния икономически интерес. Ако няма кой да ги прилага и да ги изпълнява, се вкуши само тренировка и нещата ще се случват по парче и няма да върват така, както всички сме виждали, че върват.